акт на скопските гимназии по случай завършване учебната година. Хорът на мъжката гимназия изнася подбрана музикална програма. Радио Скопие предава тържеството. Хорът на девическата гимназия изнася също няколко музикални номера. Директорът на гимназията раздава дипломите и наградите на завършилите с успех младежи. Новите зрелостници на борческа Македония и бъдещите граждани и гражданки на Обединена България. Дирекцията на националната пропаганда уреди екскурзия из старите предели на царството на 325 младежи и девойки, завършили Скопската гимназия. Нагарата, изпращането е не само тържествено, но и сърдечно. Дирекцията на националната пропаганда, една внушителна група земеделски стопани от цяла Македония, предприе обиколка и старите предели на царството. Преди заминаването си, земеделските стопани на Македония се поклониха пред паметника на героите от освободителната война в Скопие. Групата посещава и германското военно гробище, дето почиват синовете на Великия Райх, дали живота си за освобождението на Македония. Германия и нейния фюрер ценят почитта, която отдавате към героите, паднали за повече справедливост и щастие в света. На Скопската гара. Изпращането е тържествено. Поздравете майка България от македонските плодни и хлебородни полета. Земеделските стопани от Македония носят дар на Негово Величество царят, прочутата икона с светците на Македония и житни класове от нивите на българската земя.